всичко. Слагаха ракията, всичкото. Върлят тютюните, цигарите, тютюните. Бъркват. Те не се... Да има, и разбираш ли, вътре нищо. Салатата, бе? Не бе, ракията, домашната вътре, воде. Аз давай, памбек от 100 грам ракия. То вътре, като сложи цигарата и... Да, бе. Един път дадаха после мене, трябва ми дадаха. Ама аз откъде да знае? Аз не знаеш сега. Ти си пил преди това обаче. Да, после цигари ще пали, ще казват. Сега мене лъжи там, скараха сега. Те ми дават, ето взимай. Ама аз ти вече, не знаеш, че да, вече пиян пиян. съм вече. Това как пуших, почнах да плача. Направо страшно работа. Бягам вода да пия, така стана. Вече болницата ми докараха. Шомирам Много ще ти направо. стана. Да. Какво ти стана? Сърцето се Отида зави. в болницата, само вода ми дават. 2-3 ми дадаха, давай. Почнах да връща. После една индиеска му удариха. Айде спи, казаха, по един час казаха. Ще ставаш после, нищо няма да става. Да станах аз сутринта, станах, чакам аз. Оттам къщи отида, пак те смеха. Ама кой те закара до болницата? Носихме сега, нали, къщи, пиян съм аз. Майка ми казах сега, майко много лошо става. Носиме нея в болницата. На нея каза ли? А? На нея каза? Не, майка ми казва. На твоята майка? Да. Мен ще ма срам, бе. Майка казах, носи ми мене в болницата, казах, що? Много лошо ми. Чакай вода да... Не от водата казвам. Виж, казах, стата ми, виж, гледа, виж колко стана, да. Носи към мен вода. Очите ми направо червено, вътре се влезнела, вече очите ми. Доктор, те веднага се разбират. Ти си трива по човека за мен? Не знам как казах. Какво ми дадаха, не се ти казвам. Нищо не разбирам, казвам. Дадаха цигара, мисля, аз пуших това казах, памнах. Оттам индиеска, ветова вода, дадаха от колените, тубите, давай. Почнах да връща. Ако не връща ли, да, ако не е ли да връщаш, иначе не става. Той трябва да чисти утре. Без чистене не става. Ударка индиеска, пуска това системата. Оттам вече берекето сенани, добре съм сега. Оттам вече не пил. Път такива работи да не правиш. Абсолютно не може. Като си пил особено... Аз сама пия вече. С никой не искам да сяда вече. 100 грама и това е. Ракия абсолютно няма да пия. Ракия само домашна. Ракия, да, домашно обо. Може да пиеш оригинално гроздова мастика, но просто, какво да казвам, обумнитен се да става, не? Или е луканка, или е сирени. Така с това става. Ама, това знаеш, какво става? С уиски става. С луканка, с разпъпчи трябва да взимаш убава. Абе всичко да има, и с семки става, и с сол Трябва да става. има. Иначе не става.